Здравейте на всички, аз съм Антон и в това видео аз ще шепна, защото ще правя челендж. Челендж е ако извикам, моментално спирам клипа. Тази вечер ще играем го до бед или отиви си в кровата. Лови са страшна игра. Това, което гледах в интернет. Изглеждаше страшно, а какво е действително не знам. Да. Нека започваме. Така, subject А. Лягай си. Така, окей. Значи, трябва да си легна, да мога ли първо да разгледам какво става тук. Има някакъв стол. Какво? Мозък? А, не. А, мога да излезна. Това е хубаво. Така, хубаво. Имаме шкаф. Така. Значи, това трябва да затворя close the window. Така, хубаво. Много ли си тръгна? Lock the door. Окей. Имаме шкаф. Интересен шкаф. Така, имаме ножове. И ножовете трябва да ги затворим. Добре, окей. Да ги скриеме. Да. Окей. Какво? Трябва да включа security системата и какво? Включи ги. И сега какво трябва да си лягам или... това е баща ми. В смокинг. Той е Джеймс Боун. Имаме много естетична картина на дърво. Че на какво лягам ли си? Така. Заключиха ми ли вратата? Да. Дел ти Жоро чук. Затворим ли прозореца? Да. Включихме ли системата? Да, включихме и системата. Маля. Разбиха ми чама. Да, скрил съм ножовата. Полицайите дойдоха. Well done. Така не ме взеха този път. Тук виждаме, че и ако сме пили предишната вечер, явно бил петък. Някой днеска събота и сме почивка. И всякакво тук същото ли трябва да направим? Това дистанционно не мога ли го скариме, прямо, защото мога някой заврат в газа. Ми е доволно приятно да имате дистанционно в газа. Това тук е кухнята. Хайдик найф. Тук се бие живота. Добре, хубаво. Но мога отворя ходилника. Значи пак е същото, предполагам, затваряме вратата, включваме системата. Затваряме прозореца. Имаме радиатор. А тук имаме интересни неща. Тук има още пиене манека. Тук това не мога ли го затворя? Не мога ли да клякам? Добре, не мога да клякам. Значи не мога да затворя това. Ама там ако чишот Иван дойде, какво правим? И след малко ще разберем дали трябва да го затворим това или не. Така, лягаме си. Включихме ли секюритито? Да. Да. Yes. Next. Така, subject 4.
Къде съм аз? Как съм се озовал тук, маяк? Не знам. Но тук виждам, че яко съм се изпардял, маяк. Така. Добре. Какво ще ако си легна? Добре, трябва да си тръгна. Ако ме притеснява това. Разследва маняк. Трябва да си тръгна сега. Да, така е, трябва да си я тръгна. Имаме труп. Имаме прасета. Ето го. А не, затворено. Имаме ръка имаме. Сега да не ме джъмскер на нещо. Това е много интересно. Буклуци и предполагам пълни с части от хора. Иване... Той яко се изпардил. Така тук имаме варели някакви. Ключ. Сега Иван го няма камти. Да. Сега се връщаме и се молиме. Нищо да не стане. Какво ще ако се преберем тук? Не мога да използвам кравата добре. Да. Сега сме свободни. Затваряме след себе си. Така. Качваме се някъде. Ага. Трябва да видя как да си тръгна. Сега да не съм аз чудовището маняк. Не мога. Няма ги не живота. Братлята всичко е скрил. Спорзото се не мога ли? Чекай. Така трябва да видя аварма системата. Така. И няма с какво. А това. Трябва ми код. Как го взема този код. Така. В кухнето мога да има нещо заразане. Няма нищо. И сега какво? Трябва да отида долу. Не знам дали искам да отида долу. Да не ме чака, че ще ти Жоро. Долу. Отиваме. Така. Чичото ни Жоро ни уби. Това беше играта. В интернет. В постовете изглеждаше по-страшно. А действително не е толкова страшно. Някакво такова. Иначе беше сравнително интересна игра. Да. И това беше от видеото. Аз бях Антон. Ще се видим, когато се видим. Чао.